хора, добре дошли в канала ми, аз съм Даяна, а това до мен е Just Bo. Bo, Just Bo. А това е Тайса, който ще ни прави компания или не по време на видеото. Днешното видео е посветено на музиката, защото и двамата с Bo обичаме много музика. Точно така. Чудото ще ни помага и ще ни пуска съвсем малки части от много популярни песни, хитови песни. И който първи от нас познае песента, трябва да дигне бързо ръка, за да каже, иначе няма право да каже. Да говори. Така че чудото, освен че ще пуска части от песните, ще гледа и кой ще бъде като репер. Да. Така че съм готова, на острова съм си ушите и съм готова. Преди това не забравяйте да дадете палец нагоре на това видео, да се абонирате за канала на Даяна и за моя канал и да оставите долу в коментарите нещо, което ви интересува, да питате, да споделяте. Винаги сме готови да ви четем коментарите. Аз искам да ви питам коя е любимата песен в момента. И българска, и чуждестранна. Да. Давай. DJ. Kanye West. Kanye West. I feel it. Fame? Не. Как се казва? Ти? Нямам никакво предположение. Аз Kanye West не слушам. Fate. Да. Fate. Да, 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 Fate. Брои ли се? Да, да кажем, че се брои. Дай. Добре. Не знам дали да го броим. Не е много често. Fame казах първо. Той... Аз нищо не казах, така ще брой го. Добре. Ще слагаш ли тук точки да излизат? Да. С пило кукане ми. Тинг! Славил и Венци, Венци Хавана. Ти не трябва да пускаш баш припевите, да, там е много лесно. На българските, аз на английските да. Може и да пускаш припевите. Sexy Back на Justin Timberlake, Timberland. Правилно. И Фарел. Без Фарел. Без Фарел. Значи Justin Timberlake и... Никога, и Timberland. Никога не съм харесвал Justin Timberlake, искам да ви кажа. И защо и дамата Justin в цели не са ми били така. Кой беше? Таки-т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 аки-
къде? На DJ Snake, Cardi B, Селена Гомес и... Усун. Оф. Yes. Той разваля цялата песен. Защо, yeah. защо са го фичерали? Фичерали. Ще има фичеринг този човек. Аз не го много мразя от ултимно изпълнителите тези, които са... Човек, гласа му е само... Такова, само аутотюн. Без хейт. Back to you, Селена Гомес. Hey, от само трака на 13 причини защо. Веднага. Няма да пускаш само Селена Гомес, защото Бояна е про. Даже и сам и албумни песни да ми пуснеш, мога да ти ги позная. Just boy, just pro на Селена Гомес. Тя няма ли да пуска нов албум вече, бе, човек? 4 години. Да. Но тя е през толкова много мина горката. Да. Apeshit, Beyonce, Jay-Z. Да, хич ме няма. Това ми е най-любимата певица Beyonce, пък Jay-Z ми е най-любимия рап. Мисля, че можем да даже повече от 10 песни между живота. Това е много бързо ставиш. Да, да. Само чувствам да е по-бърз. И те, влезохме вече в ритъм. Вече сме от пулт, пуснахме повече. Ели Голдинг. Ели Голдинг. And I don't wanna be somebody close to me, да. С лалеле и дипло. Хайде точка за двамата. Добре. Вие познахте. Трябва да имаме бутончета. И клипът е снимен в Будапешт. Много красив клип, много. Много артистичен, Марка много го хареса. Готови? Да. Заедно бяхме. Или ти беше прав. Айде. Заедно бяхте. Повери си, но айде. Ще го видиш на камерата, за да забавен казвам. Hozy without. Ох, аз много никак не харесвам тази песен, знаеш. Защо? И според мен е напълно незаслужено е номер едно в Billboard Hot 100. Не вече Ariana Grande си е пак на първо място, ама не знам, Hozy преди правеше по-хубава музика. И на мен ми харесва тази песен и наистина като я слушам усещам емоцията й. Усещам това, че е била предадена, усещам това как се чувства дори по време на записа на песента. Ако и чуеш старите песни още повече. Слушала съм ги, но и тази ми допада. Не знам. Не ми променя мнението за Hozy. Добре, on to the next one. Между другото много хора казват Hozy, пък тя е Hozy. Hozy, да.
това е една от малкото песни на Ариана Гранде, които от Sweetener ми харесват. The Light is Coming, Ариана Гранде и Ники Минаж. Много малко хора харесват тази песен, между другото. Мен ми харесва. Аз я обичам. Много хора хейтват, защото била някаква странна и... Like и заради това лето само повторят зад. Ковче, какво повторяш той? Не знам. Губим мисли. You want her? You want her? Нещо е такова, аз не го разбирам. Да, аз го бях прочел какво точно казвам, но честа на Ники Минаж също е много готина. Да, you wouldn't let anybody speak instead. Да, да, това казва гласът. You wouldn't let anybody speak instead. Е, това, това е моята версия на посредък, много и се кефира. Ava Max, Sweet But Psycho. Да. Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho, and I just screaming, I'm a mind, I'm a mind. Little Mix, Someone Like Me с Nicki Minaj. Много си... Е, аз съм фен на Little Mix, така аз много, много ги харесвам. Ти харесваш ли ги? Да. Miley Cyrus. И Марк Ронсън. И Марк Ронсън, песента се казваше... Чакай сега. Ма ти, ти ме изчакваш, не е честно. Нищо, точката е за тебе. Не. Да. Не, не, аз... Добре, репитваме, репитваме тогава. Айде. Добре. Dua Lipa's One Song към Алита. Не, аз се предавам. Защо? Ми не знам, но ми харесва как се пускат така песните. Не мога, аз не мога да ти влеза в ритъм, а ти докато пуснеш песента, аз вече съм забравила да те слушам. Аз много бързо сега си. Unacceptable condition! Unacceptable! Така че не ми спускам също. Ариана Гранде, Seven Rings. Защото ще усетих, че вече тръгна да дигаш и аз вчера се забавя така. Това няма нужда, това няма нужда дори да го познава, разкадигна някоя ръката и ясно ще познава песента. Добре. Да, Давид Гетта с Джей Балвин и Биби Рекса, Say My Name. Това ти си много добра. Say My Name, let me hear you. Сам Смит и Нормани, песента е Dancing with a Stranger. Вярно. А Нормани от Fifth Harmony, той е бил голям фен на Fifth Harmony. Да, знам, аз гледах на те, имате едно такова карпол караоке, къде те се появиха изненадващо. Шалоу, Леди Гаги и Брадли Купер. Браво. Мозви бързи обаче. А, да слушам се. Турк. Twerk се казва песента и е в колаборация с Cardi B, а другата мацка се казваше... Не, мацка е група някаква. Никога не съм чул това песен. С супер скандално видео с Twerk. City Girls. О, City Girls, City Girls, да. Cause he was an angel, one taught me love, one taught me patience, and one taught me pain. That shit's amazing, I've lost and I've loved. Но вратно, да. Да, нещо. But that's not what I see, cause look what I got. Look what you taught me. Thank you. Next. Next. Eminem. Песента е от последния му албум. И се казва Venom. Venom. Почти е за последния албум на Eminem. Eminem, как съм го слушал. Яна. Оле, да, чакай, как беше? А, Man Down. Браво. Да, сме се извиня. Man Down. И последно. Айде, последно. Добре. Ain't... Джей Ло, ама Ain't... Какво беше сега? I'm into you. С който всичко ви си отказах това. Ain't... Ain't your mama. I'm into you. Ain't your mama. Защото си е майка ли? I ain't your mama. I ain't your mama. I ain't your mama, no. I ain't your mama, no. Ами хора, това беше видеото от нас. Надяваме се да ви е харесало. Това е така, дайте му палец нагоре. Напишете долу в коментарите кои песни успяхте вие да познаете и кои не. Напишете, да.
Абонирайте се отново, за да я не казвам, също и за мен. И не забравяйте да се обичате, защото това е най-важното. И да се усмихвате, защото живота е много по-хубав, когато се усмихваме. И така. И така, чао! Чао, обичаме ви!